4 нови композиции този сезон за световната шампионка. В интервю за Българската национална телевизия преди старта каза, че нищо няма да спести от тях за българската публика. Така се тръгва за олимпийска титла. Браво, виртуоз. С този уред е виртуоз. Просто е наистина уникална. Няма тайна за нея в боравенето с топката. Знаете, тя претърпя операция на коста след световното първенство в Штутгарт. Игра на болко успокояващи целия шампионат за третата си световна титла. Даже през сълзи на моменти виждахме я да плаче, докато очаква оценките си. Но сега я твърди, че всичко е зад гърба и вече не усеща болка. Има още някои тънкости във възстановяването.